Здравейте! Както виждате в заглавието, днес ще ви спомена някои шокове, които доживях тук в Ирландия. Но преди да продължим, ако видеята, които правя, са ти интересни или са ти били от някаква полза, ще се радвам да ми оставиш един лайк или коментираш отдолу. Хайде към видеото! Шок номер едно, и като казвам номер едно, наистина това беше един от първите шокове, които преживях, е цената на туалетната хартия. Значи, със сигурност сега цената на туалетната хартия и в България, и в Хърватия се е увеличила, така че не мога да го сравнявам, но преди 7 години си спомням, че при купуване на туалетна хартия не съм мислила за цената, просто съм избрала това, което ми пасва. Докато тук, като за пръв път трябваше да си взема туалетна хартия и викам нещо, или са объркали, или може би нямат в момента по-евтина туалетна хартия, но мисля, че цената беше около 4-5 евро. Примерно за максимално 9 ролки. И аз сериозно, някъде около половин час съм преглеждала всички цени, тип хартия, докато избера коя ще взема. И което е най-интересно, бях го споменавала няколко пъти на хора около себе си, т.е. на чужденци, естествено. И всички реагираха по същия начин, че едно от най-скъпите неща тук е всъщност да си избършеш, да ми извините, задника. Ще ми бъде много интересно да чуя какво мислите вие по този въпрос долу в коментарите. Шок номер две е, че като ходиш, примерно, на доктор, на зъболекар, значи било кръвна снимка или рентген, дори ако ходиш в болница на операция или каквото и да било, не ти дават никакви резултати, нито ти дават рентгенова снимка, нито ти дават история на това, което са ти правили, или история на резултатите и така нататък. Както знаете, ние сме свикнали, ако примерно ходиш на второ мнение, да имаш всичко приготвено, т.е. да имаш резултатите от предишния преглед или операция или каквото и да било. Но имаш шанс как да си ги изискаш. На мен ми се случи наскоро да ми трябва и затова знам, че може. Значи, примерно в болницата или клиниката, в която са ти правили някакви изследвания, просто трябва да им звъннеш, те ще ти дадат номер на телефон специфично за това, data protection, защита на детайлите, те пък от тяхната страна ви дават един имейл и там трябва да им напишете какво ви трябва. Също така ще ви искат да им пратите снимка на личен документ и мисля, че доказателство за адрес, нещо от този сорт. И ви дават срок от 3 дни, че в този срок ще ви ги пратят или на имейл, ако не е прекалено много детайли, или по почтата, ако е прекалено много детайли. Значи в този случай те ги слагат на диски. Но, както казах, трябва да чакате 3 дни. Шок номер 3 е, ако се жениш, трябва да кандидатстваш за дата поне 3 месеца по-рано. Може чак и 4-5 месеца да бъде, в зависимост от това дали е сезон за сватби и така нататък, така че може и повече да чакаш, но минималното е 3 месеца. По-малко това със сигурност не ти позволяват да изискаш дата. Примерно, ако вие искате само да подпишете, не може да го направите днеска за след 2 седмици, а трябва да бъде минимално 3 месеца. Също така, свързано с женитба, на жената тук не именят презимето автоматически, т.е. дори не те питат какво презиме искаш да вземеш, защото презимето не ти се мени. Значи на брачния ти сертификат презимето си ти остава такова, каквото ти е било преди да се омъжиш. Единственият начин да го промениш на документи е с този сертификат, примерно директно трябва да отидеш във всяко място, където искаш да го промениш. Тоест, например, ако искаш да го промениш в банката, отиваш с брачния ти сертификат, казваш ли, че им искаш в банката да си с презимето на мъжа ти и те тогава ти менят презимето на банковата сметка. След това отиваш директно, примерно, за шофьорската книжка да си промениш, също с този сертификат, казваш, че искаш презимето на мъжа ти. Те ти го променят, но на сертификата винаги си оставаш едно и също. Значи няма никакъв срок, т.е. ако не искаш, никога не трябва да си промениш презимето. Остава си каквото си е било. Също така за церемонията не е задължително да имаш никакви халки, не е задължително да имаш каквато и да била музика, не е задължително абсолютно нищо. Има само един дял, който трябва да повтаряш след тях, това е около 5-10 минутки и готово. Ще направя специално видео по темата, защото има доста подробности и мисля, че ще бъде интересно. Шок номер 4, който беше един от по-ранните, е мириса на трева, т.е. марихуана по улиците много често. Особено през центъра, като минаваш. На много места ще усетиш мирис на марихуана и даже ще видиш хора, които пушат марихуана, въпреки че не е легално. Шок номер 5 беше цените на автомобилите в сравнение с цените на застраховките. Често пъти е по-скъпа, може чак и двойно от колата, която си купил.
естествено втора употреба. И последния шок номер 6, огромната разлика между прилива и отлива. Значи такова нещо никога не съм доживяла нито в България, нито в Хърватия, значи може да бъде и километри разликата между прилива и отлива. Това наистина ми беше много интересно да го видя и до ден днешен си ме шокира. И така, със сигурност съм имала и други шокове, които не можах да се сетя като приготвя в видеото, но ще ми бъде много интересно, ако примерно вие се сещате за някакъв шок, който аз не споменавам в видеото, да ми напишете долу в коментарите. И до скоро виждане! Чао!